Για κύριε εδώ. Και πιτάρε. Νίκο, зарязваш ни тук и се тръгваш. Не щеш повече на море. Не, писнати от нас. Повече ли искам да виждам море близките две години. Айде, момчета. Тръгвам. Чао. Ей, сега ще бутнем да запалиш. И... Добре. Айде да се бутаме тогава. Важно. Не, майка ти поръча така. На всеки 20 км. Не. Като спирала. Някъде. Не плачеш.